Първият фолклорно-танцов спектакъл на ансамбъл «Българи. Как ще ни стигнат американците» представлява около светско пътешествие и завладяваща феерия от емблематичните музика и танци на много страни. Акцентът в спектакъла е върху най-богатия фолклор на планетата – българския. Именно това е линията, която режисьорът и хореографът Христо Димитров следва при реализацията на проекта. Това е едно пътешествие, което започва от Турция, минава през Гърция, след това Италия, Испания, Франция, Великобритания, Латинска Америка, Русия и накрая завършва, разбира се, в България. Когато обикаляш в толкова много държави, няма как, ако искаш да ги представиш чрез най-добрата им музика и най-добрите им постижения в изкуството и шоу-бизнеса, да не влезеш в различни жанрове. Защото американците какъв фолклор имат, но пък имат хубава поп-музика, нали? Също се отнася и за англичаните, които не са съхранили фолклора, но за сметка на това ирландците и шотландците пък са го съхранили. Всеки трябва да се учи от другия и всеки трябва да оценя другите народи и другите нации, защото всеки е дал нещо за света. Перифразираният въпрос на Тодор Колев как ще ни стигнат американците бе отправен от шуменския комик Крум Крумов, който е главно действащо лице в тази музикална танцова одисея. Един мой братовчет беше изпял една песен как ще ги стигнем американците. То хубаво, ама чудих се много пъти. Видел ли то, те и как ще ти става. Много интересно. Защо аджеба не трябва да стигнем американците, всичкото логично според мен би трябвало те да не стигат. Защо? Започвам веднага. Ако мислите, че говорим излишни неща, защо? Америка е на 245 години. Ние сме на 1337 години. Ти са 1000 години разлика, разбираш ли? 1000 години и 300 като сметнеш, преди 1300 години Том Тервил всъщност с Бърби Самахо е спрял арабското нашествие към Европа. Наред с основния участник ансамбъл «Българи» на сцената се изявиха трима български тенори от уникалните гласове – Албена Вескова, Интроквартет, Звезди от Ахат и други. Ансамбъл «Българи» подготвя нов мащабен проект, реализирането на който предстои до края на следващата година, споделят организаторите.